Emil Martinov. Към Румен Руменов. Даване към Тонислав Йорданов с едно докосване, без въобще да се колебае. Тонислав Йорданов реши да стреля към вратата на Кристиан Кахлина. Доста леко изпълнение обаче. Иначе технично копна топката Емил Мартинов, изпращайки на стрелкова позиция. Централните врати, този на Арда точен, този на Лудогорец не точен. И сега възможно за Каули да поправи това изстрел към вратата на Васил Симеонов. Лъгов удар. Ето я първата чиста голова ситуация за домакините. Озова се почти фронтално срещу вратата. Каули в опит да преодолее Васил Симеонов. Имаше докосване обаче както и от стража на кърджалийци, така и от притеклия се на помощ от втора позиция Мартин Костадинов. Още веднъж Лудогорец губи топката 10 метра пред централната линия и дава възможност на Арда да прави това, което тима на Николай Киров умее по страхотен начин, именно да осъществи преход в нападение. Много добра възможност тук за кърджалийци. Емил Мартинов обаче реши да действа индивидуално. Въпреки подсказката от страна на неговия съотборник Тонислав Йорданов, който се намираше на доста изгодна позиция. Иначе много хитро Йорданов отклони топката по посока на Емил Мартинов. Успя Мартинов да финтира Оливие Вердон. Първоначално ето тук Емил Мартинов преодоля си синьо, в последствие направи същото и с Оливие Вердон. Вижте само колко назад са се върнали Светослав Дяков и Абел Анисе. Грешка след това обаче на капитана на Орлите. И сега възможност за Иван Тилев да стреля. Хитро подаване на Иван Тилев към Тонислав Йорданов. Арда излиза напред в резултата. В крайна сметка хората на Николай Киров успяха по най-добрия начин да се възползват от тази грешка на Светослав Дяков при изнасянето на топката в по-предни позиции. И макар винаги да сме свикнали комплиментите до голяма степен да отиват на сметката на автора на попадението, който в тази ситуация Тонислав Йорданов, семи се струва, че е голям дял от заслугите за това Арда да води с 1-0 в резултата конкретно в тази ситуация. Заслужава човека, който първо пресече подаването на Светослав Дяков, в последствие успя да се справи с съпротивата на капитана на Лудогорец. А вижте само и какво подаване отправи Иван Тилев, за да остави безпомощни Георги Терзиев и Оливие Вердон, изпращайки топката на пътя на Тонислав Йорданов зад гърба им. Ето тук, без да гледа, с едно докосване, буквално успред в резултата. Ще може ли Лудогорец да отговори в хода на първото полувреме? Алекс Антана към Кешеро, той към Доминик Янков, 1-1. Флага обаче е високо вдигнат. Следствие на което бъдете сигурни, че това попадение ще бъде разгледано. За да се уверим в това има ли засада в тази ситуация или не. Иначе по страхотен начин тук с по едно докосване Алекс Антана, Клаудио Кишеро и Доминик Янков комбинираха. Се ми се струва от повторението, което виждаме, че Доминик Янков бе на една линия с последния в отбраната на Арда. Това като че ли бе Никола Таравел. Е, това е от една от тези ситуации, които винаги ще бъдат разглеждани, уважаеми зрители, редовността на дадено попадение. Все ми се струва, че измежду един от тези тримата, Алекс Петков, Пламен Крумов и Милен Стоев, ще трябва да избере Николай Киров, кой да остане на резервната скамейка в сблъсъка с ЦСКА Лудогорец. Още веднъж преодолява Васил Симеонов. Решението на Иво Андреев обаче е за пряк свободен удар. Нарушение в нападение. Не виждам тук какво нарушение следва да бъде отсъдено. Ако гледаме конкретно към единоборството между Таравел и Алек, към единоборството между Таравел и Алек Сантана, вглеждайки се към поведението на всички други в наказателното поле, признавам си, лично аз така и не успявам да видя нещо нередно. Но
гледайки позицията на Клаудио Кишеро, говорейки за евентуален човек, който се намира в положение на засада и пречи на Васил Симеонов, дори и Кишеро е в редовна позиция. Следствие на което Семи се струва, че попадението трябва да бъде и е признато за редовно. В голяма част от срещите, може би ще сбъркам, ако кажа във всички, в които Лудогорец инкасира, макар и в някой от тях да игра с трима, то това не бе триото, което виждахме преди това. 3-1 за Лудогорец междувременно. Алекс Сантана в 57-та минута вече прави преднината на своя тим, онето навътре. Движението на Доминик Янков също е ключово, което накара намиращите се около него Емил Мартинов и Никола Таравел, струва ми се, да излязат малко по-напред в опит да блокират подаването на Каули. Следствие на което от втора позиция Алекс Сантана успя да продължи движението си, овладявайки топката с едно докосване. И с второто, след изстрел с левия крак, да преодолее Васил Симеонов за 3-1. Се донесе успеха с 1-0, който в последствие се оказа изключително важен по пътя към 10-та поредна шампионска титула. Клаудио Кишеро. Още една възможност за Лудогорец. Изстрелът е неточен. Дяков. Още едно подаване в перспектива за Жордани Коко. По-бърз е то от Спас Делев. Не реши обаче да центрира с едно докосване. Подава към Доминик Янков. Възможност за изтър от страна на Доминик Янков. Удар на Доминик Янков. Спасяване на Симеонов. В последствие рикошет в тялото на Сисиньо. Топката излиза в ъгъл удар. Сисиньо обаче е бил в положение на засада. В този от Жордани Коко. Същото се случи и с паса от Никола Таравел към Алекс Петков, пресечен от Абел Анисе. И сега възможност за Лудогорец за четвърто попадение. Каули, изстрел на Каули, 4-1. По най-добрия начин Лудогорец успя да се възползва от грешките на своя противник. И в 87-та минута Каули ознаменува добрата си игра в хода на този двубой и с попадение. Това е с топката, така и не му позволи да отрази изстрела на Каули. Оставен тук в ситуация 1-1 срещу Милен Стоев, подпомогнати от дублирането зад гърба му на Доминик Янков. Каули реши да влезе навътре, да стреля към вратата на Васил Симеонов. И в крайна сметка избра правилната опция. Ситуация, в която Милен Стоев остана напълно безпомощен. Видяхте тук